Опитвам се да запиша прогнозата. М. Обаче не знам дали се забеляза. И някой идва тук да ми прекъсва и да ми говори и да ми стане... Тя е като папагал, хора. Просто иска да застане на рамото ми. Я помъркай малко. Да. Аз съм пират. Очевидно имам едно око и папагал на рамото. На мама, кот. Това е положението. Така се работи. Какво имаш тук? Добре. 16 опит. Явно обичам 16. Така. Ногти. Не, коти. Без кнопки, мамо. Добре, лягай. Ай се спи на рамото ми. Така. С котка на рамото, мили хора, ще се опитам да ви разкажа какво ми направи впечатление. Първо, малко ми стана смотано, че миналия месец записах прогнозата малко по-рано, отколкото по принцип я записвам. И изпуснах топ новините да ви споделя в профила, които бяха свързани с кражбата в Лувъра и как някаква картина на Пикасо също тръгнала да по друг път и не може ли да я намерят, после успяли да я възстановят, но също така Меркуриево-Марсови теми бяха много, много obvious. И много се кефя, защото някой път просто е буквално. Аз това може би ви го казвам твърде често, но просто Меркурий и Марс в съвпад в Скорпион са кръци. И това е. Измамници. Хора, които се опитват да смъгълват, нали, да вземат нещо, лява ръка, десен джоб. Също така транспортното средство, с което тази картина на Пикасо са тръгнали да я пренасят от точка А до точка Б е било кола, която е кривнала от пътя. И това се случва всъщност малко преди той да навлезе в ретроградна сянка и сега даже нещата, които се случват вече от 20 и някой октомври насам, те вече са в преретроградната сянка и ще видят своята ревизия по някакъв начин. Така че доста, доста интересни неща. Сега, от гледна точка на а, другите дни, които се случиха след 20, нали, и съвпада им, имахме няколко по-приятни неща, които бяха свързани с Меркурий и неговият тригон с Юпитер, готина комуникация, някой, който е имал разговор с човек, който по принцип му е трудно, но този разговор е позитивен, беше доста така сега ще имам космо. а, доста в архетипа на всички транзити. И нещото, което обаче много мащабно така ми прави впечатление, аз съм ви казала, доктор Оломи прави така наречения годишен алманах и той в него говори много за големите световни събития, които се виждат от ингреса на Слънцето в знака на Овен. Разбира се, на пролет, това е годишната карта за света. Той, разбира се, прави за различни държави също така, защото на всяка локация тази карта ще има модификации. Не позициите на планетите, но асцендентите ще бъдат различни. И той много говореше миналата година за... той от много време разказва това, но че тази година ще бъде много видимо лишения, които могат да се случват на много места в света. И сигурно сте забелязали, нали, освен на геноцида в Газа, става въпрос и за геноцид в Судан. За това нещо знам също от него от преди 2 години, че това е много сериозен казус в Африка. И той говореше за това супер усилено. Аз на няколко пъти съм да го споменавала в предни прогнози от миналата и от по-миналата година. Обаче начинът, по който това бива потиснато в наистина мейнстрим медиите е просто пократително, докато за Газа в момента, в който имаше много голям отзвук от обществото, изведнъж всички излязаха на улицата, даже и медиите, които, примерно аз следях Свободна Европа в България, които се опитваха ама толкова нежно да се измъкнат от коментиране на каквото и да е по този въпрос. В един момент те, геноцида в Газа, ма какъв геноцид в Газа, бе? Вие, сега се сетихте, че има. 2 години след като е геноцид и 78 години по-късно. Така. По същия начин се измята и темата за Судан и това искам само да... Не го казвам за да всявам страх или нещо такова, но забележете просто как се разделя на сегменти. Сегмента война, сегмента лишения и сегмента общество и сегмента политици, които контролират тия неща. Тези оговорки, за които доктор Оломи говореше в неговия алманах,
които аз, разбира се, който има интерес, му препоръчвам да се абонира за доктор Ломи, за неговия Patreon. Алманаха го получават хората, които са на най-високото ниво абонирани и това е един от най-добрите ресурси. Аз го използвам за лична употреба и е така да ви споделя нещо, което ми е направило впечатление. Обаче чудесен ресурс за какво ли не, за икономика, за география, за природни бедствия. До сега е бил изключително точен, да не кажа на 90% точен с предсказанията си, с какви лидери очакват тази година да бъдат по-видими. Миналата година ставаше въпрос за жена лидер, която ще бъде с военни действия. Изведнъж се появи, нали, въпросната министърка на отбраната ли беше в Израел, с която станаха някакви скандали. После за хора, които ще репрезентират висши лидери, пиарките на Бея Дом и нали, всякакви. Да не говорим тук на нашето ниво. Ние абсолютно влизаме в този модел, нали. Съди, жени, адвокати, които се опитват да представят грешни факти. Отново задържането на Богомир Коцев, нали, аз споделям го с това, защото това е казус, който много точно се вписва в предсказанията, нали, в кавички, които правим и засяга цялостното състояние на държавата. Сега, онзи ден в Европейския парламент няколко европейски политици, които не са българи, но са в политическите семейства на партии от България, нали, ИНП и още кои бяха Алдо, ще забравих, но те излязаха да коментират как може Европейския съюз да остави България да е под такъв контрол на едноличен контрол на Делян Пеевски. И, нали, говорим си за някакви неща, хората се псуват и се тръшкат за Хелоуин, обаче не отиват да гласуват. И не отиват да изискват на площада да се гласува електронно. И имат, нали, защото на предните избори, на които успяхме да гласуваме електронно, видяхме резултата. Беше коренно различен от хартиените бюлетини или гласуване само с хартиени бюлетини. И така. Задкулисни уговорки продължават. Държави, които финансират оръжие през всякакви схеми за други държави. Южна Америка в момента е в някакъв страшен филм. Япония имат нов министър-председател жена, която днес излезе новина, че днес е 28 октомври, искам само да кажа за протокола, която каза, че ще да подкрепи Нобел кандидатура на Тръмп, не ми да го подкрепи за това да му дадат Нобелова награда за мир. И аз този ден ви пуснах в чата в Patreon линк с това, че са избрали, нали, жена министър-председател и сега рязко искам да го изтрия, защото каква награда за мир? От друга страна, наградата за мир я взе жена, също обсъдихме го това и в общия чат, но се подозира, че има тя финансиране също от Америка, за да се бори за каузите си. И да, тези каузи, сега ние не сме местните, не можем да кажем как се чувствам, защото някой може да каже, ма ето бе, нали, ние ви помагаме с проевропейска партия, ГЕРБ или там МЕРП или ШВЕРП или whatever. И нали, ние защо трябва, отвън може да изглежда, че ние сме си ги избрали тия хора, нали, и сме си окей с това, което за много хора е така. Извинявам, с котката е един стан, ще отида да спра. Също, не знам дали си говорихме за драмата с Букука в София. Да. Там има 65 пласта, за които трябва да се говори, но да, в крайна сметка много е важно един човек, който, какъвто и да е той, когато взима някакви мерки да промени нещо, да получи някаква подкрепа от някъде. Защото, нали, ясно, да, сам почваш сам, завличаш други, увличаш ги, те влизат в твоя филм, така правят и лошите, нали, и добрите. Сега аз не мога да кажа лош ли е, добър ли е Терзиев, защото не живея в града, но едни проблеми на един толкова стар и застроен град да ги решиш за една година или там 2 години а, с хора сериозно. Особено с риск за живота, нали, и с заплахи да разрушиш схемичките на някакви хора. Много е много сложно. Много сложно, обаче пък човека се осмели и получи подкрепа от гражданите, които са го избрали, така че ще видим. Но да, това е... Говорейки си за това, исках да вметна само кога най-големия пик настъпи. Марс беше ли в Скорпиона? Говорим ли си ние там за на миризливото, за това, което остава да стане на компост? The literal буклук. Истинския буклук. Да. И това така, милички хора, плъзна. Другото нещо е, което обсъждах с Люба, май си го говорихме, да, която е, разбира се, абонат, значи нямаш да споменавам името и вие сте се срещали в чата. Си говорихме за как се усеща Нептун в Риби и как
абсурд да направим сега някакъв анализ на неговото реингресиране обратно в риби, защото той е толкова мащабен. Нали, ние не можем по никакъв начин да анализираме в личните си карти, в собствените си животи, какво точно означава той да се върне назад и да прекара няколко месеца там. Деца вика, ние те първа ще анализираме въобще какво беше това, дето той го изкара в риби толкова време, че сега да може да видим какво означава той да се махне оттам и да освободи и да се премести някъде другаде. Толкова големи сегменти от живота, ние си го говорим буквално като chapters, нали? Той е глава от нашия живот и ние свързваме с такъв и такъв нюанс или пък нещо вдъхновявало ли ни е, не ни ли е вдъхновявало, заблуждавало ли ни е през този период и така. Да. Та сега неговото навлизане в Риби наобратно, финални штрихи. Аз много малко мисля, че ще имаме контрол над него. Но това, което можем да обърнем внимание е, ако се завръща по някакъв начин с конкретна тема или активира наши лични конкретни точки, то обърнете внимание какви мисли ви се появяват в главата, защото изплуването на една идея, на един страх, на едно вдъхновение, обратно, много вероятно ние да го посрещаме и с подобно поведение, което сме имали преди. И както винаги си говорим за Вселената, която се опитва да ни тества и да ни даде възможност, тя винаги ни дава шанс. Казва, това, нали, го работи. При психолога, при психиатъра, като хори на йога или там каквото си правил в собствените си саморефлексии. Ето сега, 6 месеца, 2 месеца, един ден, възможност да видиш. Това, което си го говорил, можеш ли да го приложиш на практика? Приложимо ли е? Разбираемо ли е? Някой път е нещо, което е толкова завуалирано, че въобще даже не си даваме сметка, че ни се случва и че ние го въплатяваме това нещо в живота. Този дългосрочен транзит исках да вметна само, че в тези месеци, в които Нептун се връща, можем да видим старата песен на нов глас, но за по-големи групи хора или общности или държави. Защото бавните планети контролират много силно казано, но влияят и манифестират през общности, през груповата динамика, през един импулс на обществото да направи някакви неща за другия, за другите или така нататък. Та, мисля си, че ще бъде интересно. За мен лятото, момента в който и Сатурн, и Нептун бяха в Овен, освен много силните военни атаки на много места, нападения, взривове, публични сблъсъци, конфликти между висшестоящи лидери и така нататък, продажби на оръжие, глобал самут флотила, всякакви други миротворни движения, които се сформираха и организираха. Другото много важно нещо бяха протестите и ние си говорихме за това още януари. И си говорихме как груповата динамика ще завлече около някаква цел и кауза, която едната ще бъде справедлива, другата не. Нали, къде имаме противопоставяне. И дадахме примери с този период за българската история и си говорихме, че момента на освобождението е бил белязан от частично от тези транзити по някакъв начин, кое кога е започнало, как е завършило, нали, въобще народа как се е повдигнал. То се повтори. То се повтори по един начин, да, не, може би не в нашата държава, може би ние чакаме той за постоянно да влезе в Овен, за да може да направим нещо. Сега чакаме да ни кипне, нали, канчето и чая и там какво друго сме сложили да ври и да се готви. Но по света не беше така. Хората протестираха, хората бяха задържани, хората бяха пръскани с отворен газ, с водни оръжия, с звукови оръжия и с не знам си какво. И това си го говорихме, че когато Сатурн и Нептун влезат в Риби, много вероятно да видим големи възстания, нали, в кавички възстания, защото те не са вече в тази форма, но противопоставяне на големи групи хора срещу тези важни процеси. Разпада на политическите системи, както ги познаваме, много, много силно започна да се усеща. Няма държава в Европа, която да си е кретала в някакво тъгледичево състояние. Вчера четах статия за Чехия и идеята беше как, нали, Прага толкова адекватно от години е част от европейската сцена, как много добре представя и собствената си култура, как е запазила, съхранила идентичност и авторитет и въпреки това, нали, с участието си в Съюза, как надгражда и в един момент, вчера чета статия, че са на ръба на избори, на които ще се избере. Има много голяма подкрепа за някакви тип нашето възраждане. И и си казвам, окей, ако това в една държава, която
е имала толкова много ползи от толкова много неща, има сравнително добър живот, сравнително много по-добър от нашия, нали, като статут, разбира се, не говорим за индивидуални карти, ми така за обща економическа, географска, економическа, политическа оценка. Щом те са на ръба да си изберат такова правителство или партия, представете си какво става на световен мащаб. Това не е специфично локално за нас. Това е глобален тренд, който ще се движи в света. Тоталитарни, авторитарни режими, идеологии. Нептун в Овен, Сатурн в Овен. Много ще се радвам, ако вие ми споделите вашите мисли и кажете Марче носи зле, аз харесвам Възраждане. Абсолютно съм окей да чуя всички гледни точки. Сега може да не се съглася, но със сигурност ги изслушвам и се опитвам да водя конструктивен диалог. Така че не се притеснявайте, даже и да сте примерно да подкрепяте Израел. Бих чула гледната ви точка. Сега ще си поговорим на висок тон, но и така. Започваме с прогнозата за ноември. И да кажем и обобщението за ноември, какво ни очаква. Милички, не е това, което очаквах. Не, всъщност нищо не съм очаквала и много се надявам да нямам очаквания, които да ме подведат и да ме насочат към това да си мисля, че аз имам някакъв контрол върху живота си и нещата, които се случват. Но това, което ноември носи, са няколко важни смяна на посока на планети. Първо, а, знаем, че Меркурий навлезе в Стрелец. И това много бавно движение ще го доведе до неговата ретроградност, която започва на 9 ноември и ще продължи до 29 ноември, като тя ще бъде между два знака. Започва в Стрелец в 6 градус и той се връща до 20 градус на Скорпиона. Първата ретроградност. Следващата ретроградност е на Юпитер. Той става ретрограден около 11 ноември, но знаете, с бавните планети плюс-минус по една седмица стои в един и същи градус. Така че около 11 ноември Юпитер става ретрограден за първи път в знака на Рак. Това винаги е ключово. Винаги е много важно. Винаги показва много специфично кои са най-важните теми, с които обществото ни, ние като хора, вярата ни трябва да работим, докато Юпитер преминава през този знак. След това Сатурн ще стане пък директен в Риби. Това мега важно. Той става директен в края на месеца, на 28 ноември, около, нали, пак по тия плюс-минус дни, но въпреки това друга важна планета сменя посоката. Сега, от тия, които вече са ретроградни, Оран и ингресите въобще, които ни предстоят, на 4 ноември Марс навлиза в Стрелец. Преминава от Скорпион собствения си знак в една нова територия. След това Венера навлиза в Скорпион и тя ще бъде там от 7 ноември до 30 ноември. Другия ингрес или реингрес по-скоро в този случай е на Оран, който, мили хора, беше в Близнаци от 7 юли и сега му предстои да се върне в Телец от 8 ноември до 26 април до година. Така че това е един също много ключов, още в началото на месеца транзит. Също така, след като стане ретрограден Меркурий и той реингресира в Скорпион, мисля, че на 19 ноември, точно така. И какво друго има смяна на знак? Слънцето, разбира се, сменя знак и навлиза в знака на Стрелец на 22 ноември. Така че това са смените на знак. Казах ви за Венера, в началото и в края тя влиза в Стрелец на 30 ноември. От гледна точка на лунации, разбира се, имаме две лунации. Първата ще бъде пълнолуние в 13 градус на Телец на 5 ноември. Следващата ще бъде на 20 ноември новолуние в 28 градус на Скорпиона. Или уста Телец Скорпион отново се хайлайтва или повдига, осветява, набляга се на нея през този месец ноември и Оран допълнително ще покаже защо, как и какво искал да каже автора. Любимия ми въпрос, като бяхме в училище, какво иска да каже автора. Толкова много неща можех да интерпретирам и да им кажа какво точно искал да каже автора и никога не беше вярното с какво искал да каже автора. Това е положението. Продължаваме нататък. И изборния ден, който е абониран за ниво кварц и ниво азурит, опал. Двете най-високи нива, 20 евро и 8 евро, той получава изборния ден, в който казваме кой е най-добрият ден за правене на конкретни неща. Не всички дни в месеца са добри за всичко, което решим да правим. Избирам конкретна карта, която има няколко силни страни и се опитваме да направим неща, които са свързани с тези силни страни, за да може да използваме нейната енергия. Така че, ако вие сте на някои от по-долните нива, може да се абонирате за по-горните и да използвате този много
за мен лично благоприятен ресурс. Аз много се възползвам от това да си избирам дни за всякакви неща, които са ми важни, включително изпращане на имейли, разговори с хора, пускане на различни ам, серии, информация, статии, публикации в социалните медии и така нататък. Изборният ден, мили хора, този месец е много рано в месеца, защото ноември не е чак толкова благосклонен, колкото октомври. Искам да ви разкажа за... Нали, ние обсъдихме в обобщението и на енергията на месеца какво представлява ноември, но да, когато ни очакват толкова много, както говорихме за март месец, важни астрологични събития на големите и външни планети, то изборните дни реално са много малко на брой, които да ни вършат някаква работа. Другото нещо е, че Венера още в началото на месеца преминава в Скорпион. Това е знак на нейното изгнание. След това имаме Юпитер, който става ретрограден. Имаме Марс, който също излиза от Скорпион, все пак там управлява този знак, минава в Стрелец. Меркурий също е в изгнание в Стрелец. Той също ще става ретрограден. Така че това са много фактори, които ни спират да направим добра изборна карта, която да ви препоръчам на вас. Разбира се, ние взимаме решения ежедневно. Не знам, даже имаш някакво изследване, че са по не знам колко десетки хиляди на ден решения, които взимаме и не можем да всички да ги съобразим с добър ден, не е добър ден. Но ако трябва да имаме нещо така по-важно в месеца, което да се опитаме малко да го понаместим, разбира се, винаги, ако е нещо наистина много важно, пишете ми лично съобщение, да видим как е спрямо вашата карта, защото вие пък може да имате много яки позиции в Скорпион и за вас това да е супер място и да е топ да изберем карта, в която Венера е в Скорпион. И това ще ви помогне на вас. И обратното, имате Марс в Везни, и изведнъж аз избирам карта с Венера в Везни и това, нали, създава конфликт. Примерно казвам. Така че обаждайте се, ако има нещо, за да мога да се опитам да проверя във вашите карти. Вие също вече имате супер много познания, хора. Аз виждам каква обратна връзка ми давате, как сами следите транзитите. Просто съм много, много радостна с напредъка на всички. И то не е просто напредък, то е едно истинско разбиране, което имате. Така че, като избере някаква такава карта, погледнете си вашата карта и вижте, тази луна, дето ми е избрала, къде попада при мене? Защото в изборните карти луната е супер важна. После този асцендент на изборната карта, къде попада при мене? И нали вече от тогава генералната картинка да стане малко по-ясна. Така, изборната карта е за 4 ноември в 5:13 сутринта. Така. Знам, че всички ставате в 5. Аз особено, за да ходя до туалетната или да нещо с котката да се оправим по това време. А, защо да не стана за йога, примерно, или за нещо друго. Много. Но, какво се случва на 4 ноември? 5:13 часа, това е в Бургас, разбира се. Аз, както винаги, ще напиша часовете за другите градове и държави, откъдето имаме абонати на бюлетина, но асцендента, разбира се, е Везни, защото Венера е в Везни и не искаме да се възползваме от тая топ позиция. Асцендента съм го сложила в 22 градус на Везните, защото там е неподвижната звезда Спика, която на мен е една от най-любимите неподвижни звезди, която е свързана с творчески потенциал, с изкуството, с това да виждаме картини и изображения в главата си, да си представяме а, идеологизирани събития, проекти, идеи, неща, които искаме да постигнат някакъв много добър резултат и висок стандарт. Това е неподвижната звезда за това. Венера е много близо до нея, въпреки че вече се разделя с 3 градуса, така че нямаше как преден ден да избера в точния съвпад. Луната не беше подходяща, но тази възможност е сравнително близко, затова правим асистента в съвпад с спика и това подсилва отново нея. Луната се намира в знака на Овен в този момент и отива към пълнолуние. Още не е пълнолуние, растяща е фазата, но е в знака на Овен, доста тумбеста и пълна. В този момент, в който сме избрали, на нея предстои да направи два аспекта един след друг. Първо е квадратура с Юпитер в рак. Ето го него в 10-ти дом, в съвпад с медиум цели и опозиция с Венера. Сега това по принцип са трудни аспекти. Обаче Вселената това дава, мили хора. Нали, това е пицата, която ще едем днес и тя е малко по-люта. Но, въпреки това, традиционната астрология оказва и дава насоки в това, че
когато някоя планета прави даже и напрегнати аспекти с добротворците, това е много по-добре, отколкото приятни аспекти с злотворците. Когато си говорим за изборни карти, а в личните карти е малко по-различно. Там знаете, че имаме друг вид анализ, това създава взаимодействие, отношения и така. В този случай ние казваме, че нашата луна в Овен, смела, борбена, готова да действа, да заяви, да покаже спортен дух и да знам, че е тренирала много, среща Венера и Юпитер. И можем да кажем, че в този сравнително пълен си вариант на Луната доста може да манифестира тази енергия и на Венера, и на Юпитер. Добрата новина е, че медиум цели или най-високата точка на този хороскоп, на тази карта е в Рак и в много близък съвпад с Юпитер, който е екзалтиран в знака на Рак. Луната отива към него, те имат рецепция, Венера пък също ги вижда и двамата и тя тък му се разделя от квадратурата си с Юпитер, която е станала в предния ден. Така че ние имаме една доста добра ситуация. Венера не вижда нито един от отворците, значи ние като използваме нея за управителка на асцендента, в този момент казваме: айде, ето, прав ти път, ей ти тая луна, отивай да се бориш за любов, за секс, за деца, за вдъхновение, за радост, за проекти, за индивидуални групови проекти, за кандидатстване в различни ам, конкурси, примерно също може да бъде много подходяща тая карта. А, късмет и готини идеи, да кажем. Всичко, което засяга, разбира се, външен вид здраве, ще бъде подкрепено, тъй като асцендентът е много силен, което засяга кариера, тъй като Юпитер е екзалтиран там и което засяга партньорства, защото Луната се намира в седми дом. Така че е на много добри взаимодействия между мен, тебе и нашата обща работа. Или пращаме на нашия бизнес партньор супер идея и той казва: вау, да, правим го, нали, супер, действаме напред. Или с интимния партньор имаме някаква revelation, нали, явява ни се някаква информация и ние си казваме: да, това е готина идея или всичко е супер. В тази ситуация и Луната не вижда злотворците, така че въпреки че тя се управлява от Марс в този случай, това е нощна карта, така че ние имаме едни доста така добри подобрения, подплатяване на тази луна и можем да кажем, че ако искаме да ни я използваме за нещо, тази карта не е подходяща за разговори с колеги, за изпращане до груповия чат, за ремонти на дом или пък за разговори с децата ни по някакви много важни теми. Надявам се в 5:13 да не ви се налага сутринта да водите тези разговори и да скипнем тази драма, така че връщаме се върху секс, интимности, проекти и go for it. Така, чакам после да ми споделите, разбира се, резултатите, нали, както знаете. И ето ни в първият ден от новия месец, за който ще си говорим, милички хора. Доста активна първа половина на ноември. Първият аспект, за който ще си говорим, е квадратурата между Венера и Юпитер. Сега, а, знаете, че квадратурите по принцип са напрегнати аспекти, но тук участват две добри планети и аз лично смятам, че от всички аспекти между добротворците, един между друг, нали, между Венера и Юпитер като цяло, съвпадите им и квадратурите им най-ми харесват. Защо това е моето лично мнение? Защото аз по принцип харесвам а, някъде из някоя карта да има по една квадратура, защото тя е моментума. Тя ни помага да видим различни гледни точки, да изслушаме други хора, да влезем в някаква, в противоречие даже, в разнообразието на ситуацията и така да надградим себе си, тъй като квадратурите изискват малко повече усилия, карат ни да се вглеждаме, да полагаме, да полагаме повече усилия, да мислим повече за собствената си цел, тъй като това е аспект от природата на Марс, както много пъти съм ви казвала. И ние знаем, че Марс иска да движи. Иска да движи и той някой път движи с търкания, обаче те са доста ползотворни, когато човек знае как да ги използва. А как да използваме едни добри планети, освен, примерно, всеки път си представям едно време, когато работих в едно архитектурно студио и
бяхме доста голям екип урбанисти, което беше уникално преживяване да работиш с много колеги урбанисти едновременно. Обикновено това не ни се случва в България, затова го казвам като нещо exceptional, нали, толкова е различно. И ние си правихме такива, всеки месец си правихме мотивационни срещи организирани от нас самите. Те после почнаха да го правят във фирмата и постоянно, защото беше супер добра практика. Но тогава всеки разказваше за собствения си проект, по който работи и даваше а, такива идеи и предложения, които реално изглеждат фантастични. В смисъл, такива, които сме виждали в други държави да правят неща, които само си мечтаем все едно да се случат в българското градоустройство, обаче въпреки това искаме да ги споделим. И човек така толкова се завличахме в тази енергия, толкова вдъхновяващо действаше това, толкова много градивни спорове сме провели в тези процеси, защото някой казва, да, ама тук хората, какво ще си помислят, как ще се действа, за какви социални групи работим, за визуалното възприятие, за емоционалния ефект на проектирането върху хората, които го живеят в този град. И влизайки в тези спорове, които са били супер приятелски, някой път малко по-разпалени, но винаги с едно добро намерение, се раждат брилянтни идеи. И аз, честно казано, си представям, че този аспект ще ни доведе до една огромна вътрешна наслада. Нещо, към което сме се стремили и сме го получили в този момент. Някакво дългогодишно не е, но да кажем, да, може и да е дългогодишно наше желание, което в този момент достига до някакво позитивно развитие. Имаме подкрепа от тези две добри планети. Венера е в собствения си знак на везните, в собствените си терми или тук мъничката стаичка на собствената си къща. Много близо до съвпад с Пика, неподвижната звезда, която дава много голям творчески буст, дава изобилие на жътва се едно. Тя на небето се намира в съзвездието на Девата, но използвайки тропическия зодиак, попада в Везни. Сега това няма да влизаме в тази схема, но искам да кажа, че свързвайки с изобилие, затова казах и жътва, нали, някакси просто много, много жито, което не просто е храна, не просто е символ. Той като го видиш на картинка е толкова красиво. Или на живо, дай Боже, на всеки така и сред полета, които най-обичах от терасата едно време в Меден Рудник, като живеехме, и бяхме точно до една много голяма поляна, която разделяше две големи части на квартала. И на края на лятото тревите бяха станали толкова високи, че аз стоях с часове на терасата да гледам как вятъра ги мести в тези големи разстояния и си представях, че това е жито. Уникална картина природна. И всъщност Венера в съвпад с тази спика, представете си я като този творчески импулс. Представете си я, че ако сте тръгнали да се вдъхновявате за нещо, да говорите с хора, които много вибрират наистина говорят на вашия език, на вашия енергиен език, на вашия емоционален език, на вашия творчески език, на вашия служебен език, няма значение. Това е момент, в който те могат да получат тези идеи или мисли или желания, много силна подкрепа и то от един доста добре поставен друг добротворец. Юпитер, който с голямата баданарка казва, ще го направим. Правим го, става, готови сме, играем в този филм. И всъщност Юпитер в Рак, знаете, че аз съм малко амбивалентна, не, но виждам неговите и трудни проявления. А, Първо, защото беше, нали, в трудни аспекти с Сатурн и с Нептун, които бяха в Овен доскоро. Сега обаче те отиват към Тригон или тази тяхна асоциация или обединение, което са направили, има шанс да даде много добър плод, стига да знаем с какви съставки работим. И аз малко си го представям това като кулинарната част, където се занимаваме с сладкарство. Точни мерки. Точно това количество, точно толкова захар, точно толкова брашно, точно толкова мая, точно толкова бак пулвер или whatever ще правите, нали, и цветове. И Юпитер казва, това ще е изобилно, това ще бъде за всички, това ще бъде полезно, това ще обедини, ще разшири, ще надгради, ще даде отговор. Да, той просто е позитивизма в тези ситуации и, нали, тази голяма вълна, на която енергията на Венера, творческата, се движи както житото. Много съм развълнувана за този аспект, просто защото е, може би, последния особено благоприятен аспект, който ще ни се случи, да не кажа, до края на годината. И ми се иска така да извлечем от него максимално най-доброто. Възползвайте се. Разбира се, сега какво трябва да кажем. Хората, които имат активен управител Венера, активен знак Везни или съответно Юпитер Рак, или пък имат активен дом четвърти или десети, защото това са
тогава се активират всички квадратури в нашите карти. Хора, които имат активен дом четвърти, десети, пак нали повтарям, за тях квадратурите ще бъдат много осезаеми аспекти. В този случай имаме една такава с добротворци. Погледнете, имате ли точки и планети в 25-я градус на Везни и на Рак, нали, като за начало, но на Козирог и на Овен, другите кардинални знаци. Това също може да е комбинация, която да потикне вашата карта към действие, към вдъхновение. Другите хора, за които това ще бъде също важно, ще са хора, които имат въздушни планети, нали, в 25-я градус на въздушните знаци, защото Венера ще направи тригон с тях. Или нали, водните, тъй като Юпитер ще бъде нали, тази планета. Сега Юпитер ще обикаля този 25 градус доста време, защото ще стане ретрограден на 11 ноември в 25 градус на Рак. Но това какво означава? Знаете, че си говорим за бавните планети, стават ретроградни доста по-бавно и обхващат по-дълъг период от време и можем да ги усетим по-отрано. В този смисъл, всеки аспект на планета с една бавна, добра планета има потенциал да покаже още повече неговата сила или съответно неговите слаби страни. Сега рака е знак, който е свързан с дома, който е свързан с усещането за принадлежност към нация, народност, страна, език, майка и баща. Пък Венера във Везни може да бъде нашата малка групичка от приятели, нашата малка група от братовчеди, нашата малка група от хора, които имат една обща визия за нещо конкретно. Това може да е проект, който е свързан с вашия дом. Аз сега, примерно, ще участвам в конкурс за проект за архитектурен конкурс за проект, свързан с дупката в Бургас. Това, които са от Бургас, знаят, че това е една яма, която стои от 30 години в центъра на града до площад Тройката. И най-накрая обявиха конкурс за неговото възобновяване, създаване на нещо ново. И много си представям, че този ден ще бъде ключов за първите ни разговори, които водим с екипа, които ме поканиха да съм урбанист в техния екипи. Това е много, много яко, много вълнуващо. Говорим си за някакви неща, които наистина решихме, че искаме да подадем предложение, което ще бъде такова, каквото искаме да бъде. Независимо дали ще ни одобрят или не. Без компромис, без да се съобразим с това скъпо ли ще бъде или не, нали, което е основен фактор обикновено в архитектурните конкурси. Просто искаме да вдъхновява и да ни си сваляме летвата с това. Та, мили хора, възползвайте се. В личните ни карти казах, в световната астрология това може да се отрази като ползотворни разговори между добри партньори, да имаме някаква глътка надежда за нещо, което като новина, нали, знаете, някой път излиза нещо, което е в червената книга беше еди кой си, нали, вид на орела, сега вече той е понижен от много застрашен към слабо застрашен. И това е супер новина. Всеки път толкова се радвам, когато някой животински или растителен вид излезе от червената книга. Боже Господи! Хората работят за това. Има хора, които дават живота си на един единствен вид растение или животно и се грижат това нещо да продължи да съществува на тая планета. Ей така си го представям. Толкова готино и вдъхновяващо. Венера управлява все пак цветята и растенията, Юпитер плодовете, така че да кажем, че това е по-скоро към растителния свят насочено. Марс пък и Меркурий управляват животни, които са пчелички, птички, Меркурий, Марс пък по-свирепите, нали, карнивали, не ми, о господи, месоядни, хищници, нали, така нататък. Сатурн пък управлява чифтокопитни или животни, които с четири крака имат копита рога. Така че в този случай, нали, давам ви сравнението. Венера, Юпитер са Разбира се, Юпитер управлява и животни, и Венера управлява някои животни, но така да кажем, че Юпитер наистина е орел, елен, слон, мисля, че също управлява Юпитер. Нещо по-така голямо. Нали, с повече тежест да има. Извинявам се, това. Дали ще го отрежа после, не знам. Някой път не ги чувам тия неща в записа, докато го едитвам и си кашлям на микрофона и това е положението. Хълцам си. Днеска записвах съобщение на една приятелка. 7 пъти кихнах от съобщението. И така, наистина 7. Всъщност не знам, този път не казах 16 и някак си се радвам на себе си, че не съм казала 16. Следващото събитие, което се случва е веднага след това. Супер бизи първи 2 седмици на ноември. Четвърти, искам да забележите кой е точният аспект. Егото към нашия приятел Марс. Къде се намира? 29 градус на Скорпиона. Какво друго има в 29 градус на някой знак? Нашия приятел Нептун. Здравей, мокър парцал. Какво правиш? Искаш да удариш мотивацията ми? Добре. Може да я шибнеш и не и да приключим. Сега, 4 ноември е ключов не само с този аспект, а защото по-късните часове на деня
Марс ще премине в Стрелец, където ще остане до 15 декември. И навлизайки в Стрелеца, искам, мили приятели, да видите кой го очаква. Опозиция с Уран в Близнаци. Значи Уран е на ръба и той да навлезе обратно в Телец, това ще му случи след няколко дни, но това тук е а, така. Има напрежение, искам да кажа. Сега, започваме първо с тригона. Какво представлява един тригон между Марс и Нептун от водни знаци? Знаете, че за Нептун много често си говорим за идеологии, за фантазии, за халюцигени, за начини, по които влизаме в тези ефимерни слоеве на подсъзнание, съзнание, друго измерение и така нататък. Хора, които използват примерно опияти, за да сменят начина, по който съзнанието им работи. Повече цветове да виждат, повече неща да чуват, повече досег да имат с каквото там са решили да се свързват. А пък Марс какво прави? Той боцка, нали? Боцка, вади нощчето и цък, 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 цък. И така, пука балони. Нали? Това му е също част от дейностите. Остин обикновено така, моят учител го казва. Като ще гърмят балони, Марс се е замесен по някакъв начин. Но Марс и Нептун и двете планети имат общо с някакви битки. Нептун с идеологическите, Марс с по-мунданните и ежедневни битки, които водим. Техните аспекти, когато са нали, тригоните им, в натални карти много често са свързани с хора, които са наистина лидери в идеологически войни. Не само войни, каузи. Хора, които отдават живота си за това да служат на някаква много по-висша кауза. Хора, които толкова силно завихрят около себе си кръг от хора, които да споделят тези ценности и вярвания, че те просто няма как да не бъдат издигнати на някакво по-високо лидерско ниво. А сме си говорили, че Марс в Скорпион има тези способности. Той е много добър стратег. И в този случай завличането на хора в идеологически битки и каузи е много вероятно. Нептун се опитва да дава също и ситуации, както си говорихме предния път, свързани с химикали, свързани с лекарства, свързани с опияти. И Марс спокойно може да бъде химическо оръжие, може да бъде откриване на лекарство, което сме чакали от нали, някакъв медикамент, който е много важен. Или пък нещо свързано с контейнери, които пренасят такъв вид товар дали ще е на кораб или на самолет, няма значение, но да кажем, че с водните знаци кораб ми излезе първо и затова казах контейнер. Та да, вкарвайки нали, това в реално действие, какво можем да очакваме? Хората, които имат активен Марс, Скорпион като управители на годината, или пък знака на Риби, или пък активен 5 и 11 дом, тъй като това са домовете, които правят тригон с седента и съответно този аспект е тригон и при тях също ще бъде по-важен. Те ще бъдат много силно повлияни. Хора, които имат точки или планети в 29 градус на Скорпион или на Риби, или наистина на по-голямата част от останалите знаци, може би изключвам Везни и Овен, защото там има версия или не се виждат тези знаци един друг, спрямо нали, Скорпиона и Рибите, но всички останали по някаква причина, които имат точки планети в 28-29 градус на знаците, много вероятно да усетят това побутване да се направи нещо. Сега, говорейки си за водни знаци, знаете, че те са знаците, които са неми или които действат по-тихо, по-скрито, по-флегматично, по-обърнато или навътре, или едно такова, като докато не заври водата, няма да ви кажа какво нали, ме е дразнил. Марс в водните знаци, както нали, в Рак, както и в Риби, то е торпедото, което се движи отдолу и в един момент показва нали, каква работа иска да свърши. И само се замислете, какво го очаква след това? Ингрес в Стрелеца, огнен, горещ знак и опозиция с Уран. Значи нещо, което в рамките на 3-4 ноември започва да се завихря, ще избухне на следващия ден. Нали? Или в същия, защото те започват да го правят нали, тази опозиция още по-отрано. Тя още повече може да се усеща, особено на ментално ниво, емоционален дисбаланс. Нали? Също така Марс в аспект Тригон нали, с Нептун може да създаде и някакви емоционални безпокойства. Човек да се чувства наистина думата неспокоен, която искам да използвам, но притеснен, невалидиран и така нататък. И всъщност тяхното взаимодействие може да бъде първоначално да изглежда много тихо, много вглъбено,
Обаче ингреса му просто да докара: окей, аз няма да мълча повече, аз искам да кажа, аз ще създам конфликт. И казвайки това нещо за проекта преди малко, за който ви разказвах, нищо чудно, понеже имаме въпроси и те въпроси са доста неудобни, които ги имаме към общината. Дали може да създадем някой скандал? Така, ще видим какво ще стане, но имам някакви леки бегли подозрения, че това може да е ситуацията. За какво може да използваме аспектите между Марс и Нептун в тригон от водни знаци? Ако сте решили да правите, да сътворявате, да действате, да правите първи крачки, които са на дали ще бъде на разговор, иницииране, дали ще бъде на проект, план, творческа идея, връзка с група хора, които имате, този Марс може да ги активира. Може да ви даде възможност да направите, да стъпите с единия крак пред другия, да направите тази сложна първа крачка към нещо по-голямо, е възможно. Разбира се, аз тук обаче ще ви предупредя, че не ви препоръчвам да започнете нещо много голямо и грандиозно, знаейки, че след това Марс влиза в Стрелец и прави тази опозиция с Уран. Нали, това е много рисково. Така че, даже и да се впуснете в някакви творчески занимания, то, моля ви, нали, имайте предвид, че все пак на другия ден може да има разрив, отказ, отпадане на хора, на срив в комуникацията, скандал, включително Марс управлява и скандали, особено в огнените знаци. Той е много свързан с такива публични скандали, нали? Такова едно направо замесва толкова много хора. И ще видим какво ще стане, но да, това е потенциала на този аспект. И след това, в смисъл в същия ден, но няколко часа по-късно, и знаете, че аз сега ще преместя, за да може да го видим това нещо точно кога се случва, но със сигурност е в по-късните часове на деня, след обедните. Ето го тук. О, точно. Значи ще бъде и на Медиум цели в Бургас. Но а, около 3 часа след обед в България, Марс преминава в знака на Стрелеца. И ето 0000 на Стрелец, срещу него 00,8 минути в Близнаци е Уран. Така, първо ще си говорим за какво представлява Марс в Стрелец и колко време ще изкара там. Той обикновено е по около 6 седмици в знак, когато е в нормалната си скорост, и това е този момент, който от неговата фаза. Затова от 4 ноември до 15 декември Марс ще пребивава в подвижния огнен знак на Стрелеца. Тропическия Стрелец, нали? Това искам да кажа. Сега, тук природата каква е? Гореща и суха, а Марс е гореща и суха планета. Съответно, въпреки че Марс няма астрологично достоинство, освен едни термии тук накрая в знака на Стрелец, чисто като природа те си приличат. И когато една огнена планета влезе в един огнен знак, той не се смирява. Нали, неговата оценка на ситуацията е: обичам да ми е горещо и сухо. Нали, аз самия съм горещ и сух. Подсилва допълнително тези сигнификации или хармонични и дисхармонични неща, които един горещ и сух знак носи. А горещите и сухи знаци, каквито са всички огнени знаци, са знаци свързани с вдъхновение, с сътворение, с трансформация, тъй като всичко, което мине през огъня, бива преобразено, но и с съзидателността на Господа или божествена важна намеса и информация. От друга страна обаче, горещите и сухи знаци са много първични, много бързи, с много малко търпение, с слаб фокус върху неща, които са по-дългосрочни. Те обичат по-скоро бързо да действат. И затова хора, които имат Марс в Стрелец по рождение, могат да бъдат супер импулсивни в обещанията, в влизането в проекти, в това да казват да на неща, които много ги вдъхновяват, обаче после остава ли ми се да го изпълня, не съм съвсем сигурен. Може би Марс в Лъв е малко по-устойчив, нали, като си говорим за огнените знаци, малко по-устойчив е там да остане и да си довърши започнатото, но в Стрелец и в Овен not so much, нали, не му се занимава. Така че имаме този аспект, тази страна, да кажем, на огнената планета, навлизайки в Стрелеца, да си каже: ей, то храм тук е много хубав, страшна библиотека с много книги, и сега тук ще изчета всичко и ще почна да правя нещо с тях. Сега, знаейки, че в нашата лична карта Марс може да донесе в зоната на Стрелец
много повече динамика и активност. От друга страна може да и донесе повече огън и порязвания. И хората с асцендент стрелец, примерно, могат да си представят какво означава аз там ще съм по-раздразнителен, или пък ще се опаря, или пък ще ме ожили уса, нали, нещо такова. Може да има такъв вид проявления. От друга страна, може да бъде и най-накрая готовност, примерно, хората, това и може би от ремедиативна гледна точка, тъй като много хора от бюлетина имат асцендент стрелец. Представете си какво сте искали да направите за физическото си тяло и за характера си, и за поведението си, което до сега не сте имали мотивация да направите. Марс се докарва. Марс влиза и казва, готов съм. Дай да правим нещо. Сега, не го правете на първия ден заради опозицията с Оран. Изчакайте да премине малко, може би след 5-6, но Марс е атлетизъм. Марс е ходене на лека атлетика, на всякаква физическа дейност, която изисква от нас усилие, пот, на бойно изкуство, бягане, до някаква степен и дигане на тежести, а, бойни изкуства, нали казал го, може би това нещо, да. Там, където има някаква конкуренция също. Или пък, ако до сега не сте били супер out there, нали, такова показни, то не е ли сега момента изведнъж да кажете, добре, аз ще се покажа, аз ще бъда по-смел, аз ще бъда по-първичен и по-импулсивен да направя неща без толкова много да ги мисля. Особено хора, които имат тази склонност нищо да не правят от страх, притеснение, висока летва, която си поставят и така нататък. Много, много добър период. И аз самата като човек с Марс в Стрелец, слава Богу, Сатурн също ми е в Стрелец и той малко го балансира, защото хора, иначе ще да съм загазила толкова много пъти в живота си от неща, които правя прибързано и казвам прибързано, че не знам. Но много често хората ме питат, ти сигурно имаш, ти да не си стрелец, да не си седен стрелец. Не, но имам Марс, Сатурн и Уран в Стрелец и това мисля, че изиграва тази уникална роля да ме украси по някакъв начин. Хората ми казват, ма ти така горещо, нали се разпалено говориш. Obviously. Казваш ли глупости, нали? Както казах, спасила съм се от много критични и трудни ситуации с риск за работата и препитанието си, благодарение на това Марс и Сатурн. Единият е гъста, другия е спирачката, знаете. В този случай Сатурн не е в Стрелец и спирачка няма особено голяма. Да, той започва една квадратура по знак с Сатурн в Риби, но все още са доста далеч, за да може да говорим за много-много осезаема квадратура. Въпреки това, Марс е в доминиращата позиция. Той е в по-преден знак от Зодиака и той е този, който ще се опитва на Сатурн да му дава акъл. Сега, колко Сатурн като по-външна планета слуша Марс е друг въпрос, но въпреки това тази квадратура по знак остава. Сега, хората, които имат активен знак Марс, за тях това е супер важно. Хората, които имат активен знак Стрелец, също е много важно. И хората, които имат активен седми дом или единственият аспект, който е опозиция образува опозиция спрямо първи, разбира се, нали, защото тук професиите така ги правим, е седми. Така че хората от вас, които имат активен седми дом, тази опозиция, която започва да захожда между Марс и Оран, за вас ще бъде много ключова и за вас повишено внимание. Какво правите, с кой го правите, на кой го казвате, може ли да си държите езика за да зъбите някакво време, да не отивате точно днес на четвърти след 3 часа след обед на някаква страшна тренировка. Нали? Малко внимаваме с това. Друго силно качество негово в Стрелец е той някакси да се свърза с темите на Юпитер. Сега, ние знаем, че Юпитер е управител на знака на Стрелеца и Юпитер е в знака на своята екзалтация. И въпреки, че знака на Рак, където е Юпитер, и знака на Стрелец, където е Марс, нямат Птолемеев или класически аспект. Те са не се виждат един друг тези знаци. Аз предпочитам да съм в знак на домакин, който супер се е погрижил за мене, даже и да не го виждам и да не го чувам. Нали, това е много добър сигнал. За мен това е успокоение все едно, че нещата а, ще се развият добре по план, нали, и мога да се възползвам от това. Въпреки това, тези два знака са в контраантисция, което е един начин ние да видим скрита помощ. И в момента, в който Марс достигне към 5 градус, това ще бъде
доста по-осезаемо, но има време за това. Искам да кажа, че имаме някакво облегчение на обстоятелствата за Марс. Или домакина му е добре, той ще се опита да действа по по-благоприятен начин. Той ще бъде контролиран от един здравословен домакин, който също е в любим свой знак. И тази контраантиция ще им помогне да са в... бе, не те виждам, ама те чувам какво ми казваш. Нали? Имам някакъв... или баба ти ми се обади и ми предаде твоето съобщение и всичко е наред. Нали? Имаме някакъв контакт. На мен лично първите, нали, моменти, първите 12 градуса от Стрелеца много ми допадат, защото те са и термите на Юпитер и за Марс там става още по-благоприятно. Той е в сферата на големия добротворец. Големият добротворец е добре и първите 2 седмици, да кажем, доста така по-позитивно ми изглежда преминаването му през този огнен знак. Разбира се, като изключим четвърти, пети, шести, когато имаме тази опозиция с Оран, но все пак това са няколко дни и ще стискаме малко зъби. А, какво искам да кажа за съответната опозиция, тъй като тя ще бъде откриващия грандиозен аспект на ингреса на Марс. Сега, това няма да е нещо, което да е маловажно и то много вероятно да се запомни като първо действие в една по-голяма постановка, тъй като ще маркира все пак цялото му преминаване през знака на Стрелеца. Аспектите между Марс и Оран обикновено са доста неочаквани, резки и избухливи. Вие знаете, че много пъти си говорим и за квадратурите между тях, и за опозициите, случвали са се неща, взривове, нападения, срутвания. И тук, нали, вече трябва да видим каква е природата на знаците, от които се случва това нещо, за да предположим какъв вид би могло да бъде това. Огнените знаци обикновено са свързани с още повече огън. Нали? Марс в един воден знак може да направи някакъв взрив под водата или да изригне вулкан, който е бил подводен, или пък да има разместване на земните пластове. Това да е земетресение, нещо, което се случи, нали, наскоро в Турция, пак преди няколко дни и се усети в Бургас това земетресение. Но когато имаме един огнен знак, какъвто е Стрелеца, то Марс продължава да действа на горещи и сухи места. Или това дали може да е ураган, това дали може да е нещо, което се случва с светкавици в горещината на облаци, или пък, тъй като Уран се намира в близнаци, да е свързано с нещо технологично, с кабели, с горните слоеве на атмосферата, тъй като там са облаците. Нещо много необичайно, свързано с технология, тип мотори, задвижване, огнени двигатели, космически Боже Господи, ракети е думата, която търся, нали, но някакви уреди космически, които да получат удар от, те да знам, малък метеорит и изведнъж да загубим връзка с някой си сателит или друг инструмент, който НАСА, примерно, или други космически агенции използват. Или пък просто да не успеем да изстреляме поредните N на брой сателити и те да се разпаднат още в високите нива на атмосферата. Имаме някакъв вид прекъсвания, трудно комуникиране, късо съединение, така че внимавайте малко повече на четвърти с всякакъв вид техника, която засяга огън, летене и средствата ви за комуникация. Телефони, компютри, разбира се, там каквото друго се използва. Пейджери, който използва също. Това беше малко лоша шега с пейджерите, но да. А, Много интересно, че той отново навлиза в знак, в който е Меркурий, пък знаем, че Меркурий и Марс в комбинация, какво правят кръци. Затова, нали, пазете си, не само ги внимавайте тях, а и ги пазете, защото може да има кражби, откраднати вещи, нали, или някаква промяна на полети и да, Юпитер знак е свързан и с полети до някаква степен. Но и въобще начина, по който комуникирате. Протести, на които ходите, нали, какво ще се случи там. Повишено внимание. 4 ноември светват всички лампи и много, много внимаваме какво правим, как го правим, къде го правим. Сега, другото нещо, което се замислям с тази опозиция, тъй като Уран е ретрограден, той тръгва на заря, нали, и на 8 ще навлезе в Телец, където беше 8 години и пак малко там ще си лънгърка. Това означава, че все едно случва се нещо и пак отиваме някъде назаде във времето. Или нещо, което има отзвук, нещо, което вече е станало, нещо, което вече сме говорили, се връща обратно на дневен ред поради
някакво много видимо събитие, което се е случило и това може да е тази въпросна, нали, опозиция да активира нещо и си кажем, този филм не го ли играхме вече, нали, предните 8 години по някаква причина. И защо, нали, сега, в този нов знак, трябва да се връщаме наобратно, какви регулации трябва да се случат. Спомням си различни взривове в заводи за оръжие, в пристанището в Бейрут, мисля, че имаше пак един голям взрив, който беше Марс и Уран в комбинация или беше Марс и Юпитер тогава. Но да, при всички случаи не е окей за взривове този аспект и трябва да сме малко по-наштрек от обичайното. Да, в момента, в който той премине нататък, олекват нещата, Оран минава в Телец и тая опозиция отслабва, няма да бъде активна даже и по знак, така че дишаме хора, нали? Успокояваме се, нещата минават към по-благоприятни обстоятелства. Или така си мисля. Но така искам да кажа, де, че поне това напрежение няма да го има. Нали? От него ще се освободим след четвърти полека-лека. Пак казвам, хора с първи, седми дом активни, хора с активен Марс, хора с активен знак Стрелец за годината или хора, които имат точки и планети в нулевите градуси. Първо на подвижните знаци Дева, Стрелец, Риби, Близнаци, но и на всички огнени, на всички въздушни, тъй като това ще бъде доста голяма активация. Но гледайте, нула, първия градус, дали имате нещо. Аз имам, така че не знам какво да кажа. Какво да кажа? Нищо няма да кажа. Ще си натискам парцалите. Така, следващия ден, за който ще говорим, е 5 ноември. Ето го него. И аспекта тогава е Луната, как точно се попадна, в опозиция на Слънцето или a.k.a. пълнолуние в Телец. Това може би идва така, за да фърли още светлина, още една опозиция, която why not, нали, какво друго беше, така че да не можем да разберем, но тази опозиция тук ни е доста важна, защото знаете, че в месец имаме две лунации и винаги си говорим и за пълнолунието и за новолунието. И първата лунация на 5 ноември е пълнолуние в 13 градус на знака на Телеца. Хората, които имат първи седми дом активни, пълнолунията за тях са супер важни. Хора, които имат активен знак Телец, също, тъй като пълнолунието попада в този зодиакален знак и това ще бъде важно. Особено ако имате нещо в 13 градус на Телеца, 13 градус на Водолея, Лъва, Скорпиона, също за вас има шанс това пълнолуние да е доста по-важно. Какво правим на пълнолуние? Цъкаме, не, загасяме лампата и слагаме маска за очи, защото то не се спи, братче, нали, от тая лампа, която свети. Сега при нас пълнолунието е в 3 след обед, което означава, че ние луната няма да видим в най-най-пълната и част, но то докато стане вечер, докато залезе, все още ще имаме възможност да я видим в доста пълна кръгла форма и това е много яко за наблюдение, нали? Много ясно винаги пълнолунията са супер красиви, особено, че можем да видим, то ще се случи, дето се казва, слънцето като залезе, който е в Бургас, да отиде в морската градина и да види просто този изгрев. Ето го тук, нали, това ще бъде слънцето залязва на западния хоризонт, луната изгрява на източния и от към морето абсолютно пълна. Голяма красота. Сега, пълнолунието в Телец осветява теми. Осветява теми от знака на Телеца. А Телеца традиционно като един фиксиран земен знак управлява много материални неща. Земи, землища, ресурси, храна, домове, градини, хранителни продукти, пари до някаква степен, инвестиции на хората. Също така някаква форма на уют и комфорт в тези домове, наслада от храна, наслада от телесни преживявания, които може да имаме, от разговори, съчетани с хапване и пиване, нали, до някаква степен. От друга страна, телците са супер устойчиви хора и въобще знака за мен на телец е хора, които толкова добре успяват да изтърпят нечие поведение, да го анализират и те да имат една много плавна, бавна и адекватна реакция. Така че също може да включим такъв вид преживявания в пълнолунието. Сега, разбира се, когато има пълнолуние, противопоставянето на двете светила винаги тегли към едната посока, дали към интелекта, дали към рациото или към емоционалността и към това, кое всъщност ни кара да се грижим за себе си или за околните. Затова отново днес е ден, нали, аз ви казах, 4 и 5 Марс все още е в тази опозиция с Уран, въпреки че вече се разделя. И Луната в опозиция с Слънцето има напрежение, нали? Има някакво усещане за трябва да направя избор това или това, днес или утре, да тръгна или да не тръгна, да си го купя или да не си го купя. Нали? Има ги те заложени ластици, опънати, но въпреки това
Ние затова го използваме, нали, като прогнозата, за да знаем, че ни предстои и да не се притесняваме, че трябва да направим някакъв избор, все пак в тези дни. Другото нещо е, че Луната все пак е образа на как ние самите се храним, как ние самите се грижим за себе си, как се грижим за околните. И когато тя е пълна в Телец, кой дом е Телец за нас? Къде ще трябва да проявим тази грижа, тази пълнота, тази яснота да ни дойде, нали, да усетим, да преживеем много ясно, ярко и въплатено през тялото си това преживяване, което Телеца ни предлага. Фиксираната наслада, устойчивостта, сядането на диван и това да си починем и да си кажем, въпреки че това е опозиция, аз няма да правя неща, аз ще се опитам да мина в телешката енергия и да си дам спокойствие и мир и удоволствие, които сърцето ми, да кажем, има нужда, или тялото ми, или сетивата ми имат нужда. Нещо хубав аромат, готино, готин парфюм, нали, нещо, което да можем да го помиришем, вкуснем, пипнем, усетим. Пълнолунията, разбира се, и са моменти, в които по принцип можем да зареждаме кристали или да се освобождаваме от намерения, които сме писали на новолунието в Телец, което беше на пролет. Така че прегледайте си първо, писали ли сме на новолунието в Телец намерения. Мисля, че да. И след това да видим какво можем ли да заредим нещо или не. Въпреки, че в този момент имаме още една опозиция, това пълнолуние се управлява от Венера, тъй като Телеца е венерин знак, а тя все още е в знака на Везни. За нас това е супер. Значи, ресурс на Венера, тя е в собствения си знак, Луната е в знака на своята екзалтация, така че имаме едно пълнолуние, което изглежда добре. Я да проверим сега, прави ли аспекти за отворци. Луната, защото ние гледаме нея за лунациите. Не вижда Марс и ще направи секстил с Сатурн. Доста благоприятно ми изглежда на мене. Най-спокойно след това ще направи пък и секстил с Юпитер. Значи някакси нещата се подреждат. Аз лично смятам, въпреки квадратурата с Плутон, която, нали, е много очевидна, че това е едно благоприятно пълнолуние, да си заредим кристали, които искаме да им вдъхнем, нали, така, тази телешка енергия. Сега това не означава, ако имате талисманна материя, която сте си купили от мен или от някой друг човек или бижута, не ги зареждате тях на пълнолунията. Те си имат съвсем друг ритуал, те се зареждат от смеските за кадени, както съм ви препоръчала в инструкциите, които получавате с всеки талисман и с всяка материя. Това не е за тях. Това е за обикновените камъни, които си носите. Примерно, аз си държа сега един камък и искам ли той да има повече от тази екзалтирана луна в Телец с добър управител Венера във Везни и така да ми излъчва малко повече позитивизъм, да ми дава повече материални блага, да ме води към хубави паркове и градини, хубава храна, повече пари и нещо такова. Що да не? Мога да си ги заредя останалите кристали, които не ги ползвам за не са ми талисмани, айде да кажем. И другото нещо е, пак нали казах, как да се освободим от листа с намеренията, които сме писали на новолунието в Телец. Когато новолунието в земен знак, обикновено ги зараваме в земята или в почва. Ако е на хартия, тя разбира се разгражда, така че не би трябвало да бъде проблем това нещо, защото така прочитаме какво се е случило, какво не се е случило. Ако от всичко сме доволни, което е станало с намеренията ни, поставяме листа в почва. Ако има неща, които все още ги чакаме, може да го запазите още някакво време. Тоест до година до пълнолунието в Телец. Разбира се, хората, които имат планети в Телец, за тях това ще бъде доста по-видимо, ясно, ярко и осезаемо пълнолуние. И както казахме, за хората с активен знак Телец или а, управител на годината Луната също, или пък активен първи, седми дом, съответно, заради опозицията. Много интересно, че те двете опозиции в знаци, които са съседни, те не се виждат, пак казвам, с класически аспект, което означава, че напрежението между Марс и Оран и Луната и Слънцето, което се образува, са в две невиждащи се оси. Или напрежението Марс-Оран няма общо с напрежението Луна-Слънце. Или вървят в две различни линии. Хем на едното място има вау, нали, какво беше това, хем на другото място, едно усещане за пълнота, за един пик, за една кулминация, за нещо, което е мега голям кеф пък, защото луната е в Телец, що да не се накефим на нещата от живота. Да, мили хора, аз някак си смятам, че една от по-благоприятните лунации в месеца, особено пак казвам, хората, които имат активен управител за годината Марс или активен знак Стрелеца, за тях може би по-осезаема ще бъде тая по-напрегната опозиция с Оран.
Пък другите, които може би имат, както казах, активен знак Телец или управител на годината Луната, за тях пък това ще е по-осезаемото. Така че не за всички и двете неща ще бъдат еднакво валидни. Някой ще усети едното, друг ще наблюдава едното, ще усети другото. Най-вероятно да ни се комбинират преживяванията. Но всеки да слуша за себе си, за своята карта. Ако има въпроси, да ми ги зададе. Ако искат да пита нещо за... Нали, познавам ви картите в хората, които сте абонирани, говорили сме си за тях. Можем да го обсъдим в чата, даже и така, за да може и другите хора да... Защо го казвам? Защото аз си ми представям едни неща в моята глава, интерпретирам ги както моето знание, доколкото моето знание позволява, но живия живот ни дава най-невероятни примери. И той ни показва толкова ясно неща, които сме си такива, о, вау, това наистина е в архетипа на Луната в Телец. Това е м, тази effortless, нали, без усилие наслада от живота. Що да не? Ма кой бяга от това, братче, в тия времена? Така, това е пълнолунието и за да не ни е скучно, следващия аспект кога е? На следващия ден. 6 ноември, мили хора, Марс прави секстил с Плутон. Сега, това не ви го казах по-рано, че също започва да става сходящ, но така и така напрежението с Уран е толкова голямо, че ще се чудим кой точно е отговорен за това как се чувстваме. Дали ще бъде Уран, дали ще бъде Плутон. Марсово-плутоновите аспекти. Зверски скандали с военни лидери. Но и така малко по-като, ти си ми приятелче, може да мине номера, защото това все пак е секстил. Тук говорим за приятелски отношения между военен и човек с много пари и ресурси, който контролира изкуствен интелект или който контролира социални медии, който държи печатница или пък някаква друга медия, която разпространява новини. Човек, който държи обсерватория или пък, де да знам аз, някакъв мегабрейн с много влияние и познати и лобист, нали, който изведнъж влиза в някакъв конфликт, скандал или пък казва, о, сега трябва да направя първа крачка. След като се гръмна, нали, бушона между Марс и Оран, аз съм дошъл тук сега да видя, нали, знае, разделя и владей. След като нещо се взриви, идва един и казва, това ще го заграбя, защото много добре ми изглежда, тия хора могат така супер да ги манипулирам. Те вече са толкова емоционални, прегряли, гръмнали и така нататък. Марсово-плутоновите аспекти са аспекти на изключително на електризиране. Това обикновено ги свързвам с хора, които имат супер, хипер, ултра фокус върху някакви неща. Или тая спирала, за която си говорим с Плутон, който става обсесивен, който успява да навлезе в дълбочина. Марс тук отива при него и му казва, искам сега да разнища това нещо. Докъде можем да стигнем? Проучвания за... честно казвам, аз си го представям много в аспектите на тайните служби, които се опитват да разкрият нещо, което се е случило, да намерят извършител или да намерят полза от това, или да намерят хората, които в интернет са оставили следи по някакъв начин за участието си в някакъв ам, протест, примерно, или са се изказали. И говорихме си, нали, за идеология, тъй като знака на стрелеца понякога може да бъде много догматичен. Да казва не само това е вярното. Аз ви показах тая посока, това е единственото вярно нещо. Много често ви споделям хора, които са религиозни фанатици, атентати свързани с религиозен фанатизъм, да имат нещо общо с Юпитер, тъй като той е планетата на религията, той е много мащабен, той е, нали, така, и знака на стрелеца като огнен знак се опитва да... някой път не вижда чуждо мнение и се опитва да се наложи. Така че опит за въвеждане на хора в една така манипулативна среда, свързана с религия, свързана с образование. Юпитер има и тази роля, нали, учителстването, пътуванията и Плутон да влезе и да каже там, ай сега аз тук, как мога да го използвам това в моя полза? Как мога аз да бенефитна от цялата тази ситуация? Как ще ми се задвижат, нали, нещата? И Луната в този момент много добре активира всички тези точки едновременно. Тя е в края на Телеца, ще съвпадне с Оран след минути, ще направи опозиция с Марс и ще направи тригон с Плутон. Демек цялата тази конфигурация е допълнително осветена от Луната и тя ще я направи много осезаема в тези дни. В тази, нали, този секстил какво означава? Хората, които имат активен трети или 11 дом, за тях това ще бъде аспект, който ще усетят повече като секстил, но секстилите са, нали, малко не са толкова на повърхността, колкото една опозиция, една квадратура. Те са така малко лоу-ки. И въпреки, че Марс и Плутон
колко да са лоу-ки, братче, нали? Но те се опитват схванали са така долния пласт на земята и си го разменят и си го подават и си казват, сега и тук искам да направим това. От друга страна, Марс като супер състезателен елемент в нашата планета, на нашата природа, той понякога става и твърде състезателен, когато има плутонови аспекти. Той е просто на всяка цена трябва аз да победя, аз да изляза прав. Ако ще да изглеждам смешен, нали, и да си противореча, ще го кажа това, защото така съм решил. Нали. Искам да изляза успешен и позитивен. Та на 6 имаме и тази ситуация, мили хора, която внимавайте колко се фокусирате върху нещо, колко време и енергия искате да изразходите за това нещо, колко ресурс ще му дадете от собствените си знания и емоции, защото този аспект може да бъде изтощаващ. Марсово-плутоновите неща действат много на... и само това да видя, и само това да проуча, и само това да добавя. Искам, нали, да се аргументирам. Не, аз ще докажа, че съм прав. Нали, някакси а, може да бъде много изпепеляващ, особено Марс все пак е в огнен знак. И защото нещата не са достатъчно на гъсто, 7 ноември Венера сменя знак и навлиза в знака на своето изгнание Скорпион. Тъй, аз ще върна точно момента, в който тя е в нулевите градуси, защото моята луна в Дева много обича да ги виждам тези неща, но я да видим. Близо съм. О, не, още малко. Ето. Така, Венера в Скорпион. Не е пълна трагедия, не се притеснявайте, защото Венера управлява водния триплицитет. Скорпион е воден знак. Тя има терми, тя има декада тук и е нощна планета, това е нощен знак. Така че не е мазния филм или пълна трагедия това. Добрата новина, въпреки че все пак, нали, това е Марсов знак, че тя влиза в тригон по знак с Юпитер и с Сатурн и няма да има аспект с Марс. Така че този път ингреса и в знак на нейното изгнание няма да е чак толкова трагичен. Тя ще продължи да бъде в знака на Скорпион до 30 ноември, което означава, че от 7 до 30 ноември ние имаме Венера в този знак. И това от една страна, аз обичам Венера да влиза, честно казано, където и да е, независимо какво е достоинството, паднала ли е, в изгнание ли е, в Овен ли е, в Скорпион или в Дева, все пак това е добра планета. И тя за нашите лични карти носи по нещо венерино в дома, който този знак управлява. И тук, мили хора, всички си отваряте картите и поглеждате кой дом е Скорпион в нашите лични карти. Това може ли да е нещо добро за нас? От каква гледна точка ще погледнем на нейния ингрес там? За мен това, знаете, втори дом за всички студенти везни, втори дом, ресурси, финанси. Дай Боже, малко да са поуправят нещата, да рекламираме малко повече магическата материя, някой да си поръча талисман. Това за мен е супер, защото това са моите ресурси, които аз съм създала, в които съм инвестирала и разбира се, аз съм ги създала за да ги продам. Някои съм си ги запазила, нали, не ги продавам. Обаче част от тези неща и ги продаваме. Така че дали това за мен няма да е по-активен период на бизнес делки? Аз да продам венерини неща. Венерината серия, венерина материя или пък като цяло Венера е творчество, моето творчество е астрологичната магия в този момент, нали, талисманните серии, които правим. Всичко е възможно. Вие, разбира се, трябва да проверите за вас какво е Скорпиона, за асцендентите стрелци, за които преди малко говорихме, че трагедията е пълна. Това е 12 дом и това означава, че Венера влиза в дома на вашето ментално здраве и тя ще се опита там да го подобри. Така че ако сте преживели някакъв истински взрив, то Венера в Скорпион е облагородяване на менталното ви състояние, което може да е било много на ръба и много изострено в предните няколко дена. Така че Венера да се опита да го подобри това или пък да срещнете точния терапевт за вас. Венера в Скорпион, един от най-алхимичните знаци, както съм ви разказвала, знака на стратезите. Може да срещнете жена терапевт, жена билкар, жена алхимик или пък, както, нали, си говорим за военните действия, това може да е вие изведнъж да станете жена военен стратег или да си планирате някакви неща много добре през темите на Венера.
супер подходящ момент да си направите план график за следващите 30 дена да ходите на спа всяка седмица. Че Венера в Скорпион е топ за спа. Нали, спа процедури искам да кажа. И за спане е много добре. Но за спа процедури във вода, защо да не? Особено някъде, където е минерална вода, има нали, едно такова по-бавно усещане. Някакъв вид пък и телесна терапия може да детоксикирате кръвта си или да детоксикирате или да лекувате репродуктивни органи, тъй като Скорпиона управлява и гениталии и дупетата ни, да не казвам ключова дума, но Венера може да помогне и за това или да активира пък теми свързани с нашия цикъл и да каже, знаеш какво, ти не си се грижил за твоя, не си била на гинеколог или пък цикълът ти е еди какъв си, пи то чай от бял разнец. Не. Е, такива неща може да активира тя. От гледна точка на световната астрология, Венера в Скорпион обикновено означава пък противоположни неща. Тя означава дискредитиране на жени, те да изпаднат в някаква по-трудна ситуация, а, изкуството по някакъв начин да бъде много по-хъпливо и агресивно, то да бъде с един подмолен ефект, да е манипулативно, да бъде тежко за приемане, нали, да бъде много по-трудно. Това затруднява работата на хора, които са свързани с темите на Венера. Творци, нали, пак женски образи, но пък е жената войн. Много често хора с Венера в Скорпион имат просто такъв endurance, нали, такава устойчивост на креативния и творчески потенциал и те го твистват по един толкова необичайен начин, че могат да бъдат наистина иноватори в това. Хората с наталния позиция на Венера в Скорпион могат да бъдат супер дълбоко интимни, даже обсесивни, нали, все пак Скорпиона има тая тенденция да навлиза много в терапевтичното, много в дълбокото, да разпознава чужите емоции и после да ги използва срещу опонента си, така да кажем. И това въжи и за нашите лични карти, и за мунданата астрология, за световната срещи с такива жени, да чуем повече информация за нещо такова. Но от друга страна пък може да е отнемане на короната на някой, защото преминаване от домицил или от нейното управление към знак на иззнание може да означава, че някой, който е бил в много добра позиция, изведнъж му се намалява ранга. Нали, той минава на друго ниво, на по-низко. И сега се замислям, и това го фърлям така в пространството, но говорейки си за министър-председателката на Япония, която ще трябва да номинира Доналд Тръмп за наградата на Нобеловата за мир, пък в момента имаме вече наградена за Нобелова награда на мир. Сега и забравям името на тази жена, нали, която води битките в... сега ще кажа в коя държава беше, но да, защо? Вече е късно хора, сори, малко съм out of words и може би се повтарям и използвам едни и същи думи, но ми дойде малко в повече днескашния ден. Та, както и да я представям си нея, на нея са и се обадили, казали са и печелиш Нобелова награда за мир и хоп, на 7 ноември Венера навлиза в Скорпион и съжалявам, взимам и тя или не си номинирана вече или да, нещо такова става. По време на целия й престой трябва да наблюдаваме дали прави тя аспекти с нашите натални планети, който има още повече нали, планети в Скорпион, активен знак Скорпион. Това преминаване ще бъде по-важно за вас, отколкото за другите хора. Разбира се, когато Венера е управителка на годината, независимо нали, дали Телец ви е активен знак или Везни, тя ще влияе на двата знака. Или ако вие сте с активен знак Везни, а, то проверете и темите на Телец във вашата карта, защото навлизането на Венера в Скорпион ще повлияе на темите и на двата дома. И на Везнишкия, и на Телешкия. Така че трябва да обръщаме внимание и на това някой път. Аз го разказвам го в личните консултации по друг начин, но да имате и вие предвид, че все пак всяка планета сменяща знак, освен Слънцето и Луната, управлява по два други зодиакални знака и влияе на два други дома с много-много теми, които те управляват. И пак, нали, ето за мен Везни е първи, а пък Телеца е осми. И Венера, минавайки в Скорпион, тя ще активира тези теми. Ами, за мен осми дом са НАП, НОИ, общи ресурси. И тя като влезе във втори, какво означава? Може да трябва да си плащам, да си подготвим данъчната декларация. Или пък да трябва да дам някакви фактури, или да сме забравила нещо. И изведнъж се окаже, че трябва да оправим някаква документация. Такава. Въпреки, че Венера не е документация, но все пак това е мой втори дом, ресурсния, и управлява мене и моя осми, общите ресурси и отговорните институции. Да, това е нали, ключово събитие.
и защото в един момент от една Венера в домицил имаме една Венера в изгнание, Марс също не е у дома си, а, Юпитер ще става ретрограден, така че това е лека по лека започва месеца да става малко по-тегъв, като всеобщо усещане на обстоятелствата външните и на световната астрология. Преминаваме на следващия ден, който е в последователност, явно вървят навързани като индианска нишка, но 8 ноември, мили хора, и ето тук искам да фокусирате поглед в този сегмент от кръгчето, знака на Телец, знака на Близнаци, ето го урането тук. И хоп на 8 ноември в 3, хоп на 8 ноември в 4 сутринта. Уран регресира обратно в Телец, където беше от 2018 до 7 юли 25. Така че доста exciting news. Всъщност не знам дали си спомняте, септември месец той стана ретрограден. И ние тогава малко си обсъждахме в чата и в прогнозата как между затъмненията Уран става ретрограден, някакви други, нали, напрегнати аспекти, то човек не може да разплете, нали, това кълбо от информация и да си прецени в кое, откъде идва. Но тъй като затъмненията бяха в други знаци, ако случайно за вас нещо между знаците, домовете на Близнаци и Телец е било по-видимо, то означава, че урановия транзит е бил, може би, по-осезаем и така първичен, по-първо важен, как се казва на Господи. Да, тогава неговото преминаване сега на обратно в знака на Телец отново ще ви засегне повече, ако вие сте от тези хора. Сега, кои са тези хора? Хора, които имат точки в нулевия градус на Близнаци, в 29-28 градуса на Телеца или в 29-28 градуса на Скорпион, 0 градуса на Стрелец. Разбира се, Дева, Риби също ще са знаци, в които, ако имате нещо, нулевия градус на Дева, 29-я градус на Лъва, нулевия градус на Риби или 29-я градус на Водолея, за вас това също най-вероятно да е ключов транзит, който сменя посоката. Знаем, че на Оран преминаванията през различни знаци, особено когато, пак казвам, имаме точки там, това е супер динамично и обикновено е така наречения гръмотясно небе. Това няма да ни се случи за първи път Оран да бъде в тези градуси. Той беше в последните градуси на Телец от началото на 25-та, буквално до юли месец, когато премина в Близнаци. Така че информацията не е нова. Но регресирането му обратно е все едно, аз това не го ли оправих, това не го ли говорих, не го ли мислихме и защо сега то се връща с with a twist, нали, с завъртане и изведнъж да трябва да подхождам отново към конкретната ситуация и да я виждам от още един ъгъл. И по някакъв начин си го представям като тия новите модерни купчета на Рубик, които не са само просто куп, а имат всякакви различни форми. Въртиш го, изведнъж, това от коя страна го видях сега, нали, съвсем различен ъгъл. Нещо подобно са и урановите аспекти. Важно ни е много преминаването му, защото доста планети, които в този период преминават през Скорпиони, през Стрелеца, ние имаме, ето тук има струпване, Слънцето, Марс, Меркурий, Венера също ще предстои това. Те правят опозиция с този Оран. И тази опозиция в единия случай на Марс и на Меркурий е докато Оран беше в Близнаци, а пък в другите случаи, когато Слънцето и Венера приближат към нея, той вече е реингресирал в Телец. И това някакси малко шизофренично ми изглежда. Опитвам се, нали, да си представя изненадата, шока, неочакваната новина, на къде се движим, защо, нали, това нещо се появява отново, който е чакал някаква информация, зараждала се между януари и юли месец. То сега е момента най-вероятно тя да излезе наяве и да бъде такава, вау, това беше наистина дълъг период, в който аз се опитвах да се напасна към някакви нови обстоятелства и изведнъж се връщам към старото, нали, занимание, обаче не могат, нали, не може да останем спокойни, тъй като вътрешните планети моментално активират този Уран, нали, те се движат и Марс, нали, като не съвсем вътрешна, но важна, по-близка до Земята и засягаща пряко нашите активности. Оран в Близнаци, лятото, аз ви казах, този период за мен и с планетите в Овен, и с Оран в Близнаци беше просто като някаква откачена кардиограма. Нагоре, надолу, напред, назад. Супер мега динамично.
изключително разнообразно. От всякъде различни обстоятелства, ангажименти, тайминг, време, хора, възможности. На мен ми беше и в девети дом. Това е дома свързан с и някакъв вид образование. В този период започнах, минах нали, към третото ниво на курса на Остин, който ви казах, че там е малко като докторантура и пишеш един проект и разработваш някакви много задълбочени неща и се учат направо another level, нали, инструменти в астрологията, но и в този период всъщност се записах, нали, трябваше да започна разсроченото плащане, за което ви разказах в едната от публикациите. И всъщност този аспект просто ми вкара ток в тази зона, направи я супер динамична. И сега връщането обратно в Телеца, какво беше там? Там бяха други теми, нали, за мен. Темите на осми дом бяха там активирани. И отново преминавам през същото нещо, което, нали, тепърва предстои. Престоя на Оран в Телец ще бъде от 8 ноември 25 до 26 април 26. И това е финалното му пребиваване в знака на Телец, може би за нашия живот. Така че който има да довършва работи с дома, който Телец управлява в неговите карти, където има нужда от повече на електризиране, повече динамика, по-радикални промени, по-резки, бурни, диви, първични и автентични промени, то сега предстои този период на тези месеци. И отново вмятам обсъждането, разговор, който водихме в началото на януари за как въобще изглежда тази толкова необичайна година, нали, в исторически план. Първия сегмент, януари до май горе-долу едно нещо, май до септември, октомври друго и октомври, април 26-та, същото като първото, ама вече we cannot unsee this. Нали? Не можем да продължим по-старому, защото вече сме видели много други неща. Запознали сме се, разбрали сме, стигнали сме до изводи, осъзнанието ни се е отворило и повече не можем да погледнем на нещата както са били до сега. Тук не говорим за активни планети, защото Оран не може да бъде управител на годината, тъй като не е видима планета, но споделих хора с планети и точки в последните градуси на фиксираните знаци и в първия градус на подвижните знаци. Гледайте дали имате нещо там. Това за вас ще бъде по-осезаемо. Включително хора, които са асценденти, нали, медиум цели, имам цели в тези графи. Както казва моята учителка Кели Сърцис, аз от време на време споменавам и нея, тя е австралийка. Аз започнах всъщност първо с нейни workshop да уча традиционна астрология и после се прехвърлих към Крис и Остин, но Кели винаги казваше за урановите и продължава, нали, така да коментира. Урановите транзити са, когато всичко се променя, променете всичко. И тази промяна от супер динамичния знак на Близнаци към фиксираната земя, нали, Телеца, той е бавен. Ние говорихме за пълнолунието в знака, който ще се случи. И все едно това пълнолуние е така добре осветило тази зона, че Оран се връща и казва, значи ти видя какво се случва тук, дай сега малко земетресения. Обикновено Оран в Телец или въобще в земни знаци, в фиксирани знаци, където е по-неподвижен, също засяга и земетръсни зони, необичайни събития, свързани с природата, тъй като Телеца до голяма степен има много общо тази природа. Венера и Луната управляват. Нали? Те са извори на любов, хармония, съжителство, съчетание на различните аромати, цветове, плодове, животни, цветя, птички, пчелички и така нататък. Така че Оран, връщайки се обратно там, ни връща към тези теми за природата и нейните ресурси. Или може би някакъв като резюме да си направим за колко съсипахме тази планета през този летен период с всичките тези войни. Или пък сега този ураган, който се появи в Ямайка с някаква невероятна степен на сила на вятъра, нали, и вода, която залива огромни градове и села и така нататък, причинява, искам да кажа, огромни щети. Връщането на Оран обратно в Телеца вкарва светкавицата в земята, в природата, в фиксираното. И в знака на Телеца знаете, че имаме темите за материалното неизбежно. Къщата ни, дома ни, ресурсите, които използваме. Имаме ли храна за зимата, имаме ли домати, консерви и всякакви други такива неща. Но и за хората, които пък Телец е знак свързан с тях самите, с партньорствата им, с кариерата им, връщайки се там е някакъв вид
финално изтръскване. Аз си го представям, даже все едно имаме един чувал и в него има останали някакви последни зранца лимец, аре да кажем, и вече толкова яко го друснаме, нали, този чувал. Айде, нали, трябва да премести всички зранца в новата кутийка. И това друсане се случва в този диапазон до 26 април 26-та година и оттам нататък с цялото жито, целият лимец, цялата информация, всички задачи сме ги прехвърлили към близнаците и продължаваме с тази нова перспектива, с тази нова наша същност. И много често и Оран, когато докосва лични точки или лични планети, управител на Седент, Луна, Слънце и така нататък, той до голяма степен ни помага и да видим себе си в един много по-реалистичен вариант. Едно огледало, в което аз повече този слой на поведение не мога да го нося. Не ме интересува кой какво ще си каже за мен, ама правилно ли ще го кажа, ама грешно ли ще го кажа, ама някой ще ми се разсърди или няма ли. Оран въобще не го интересуват тези наши вътрешни колебания. Освен това, ако сме имали желание да подхванем, да се върнем към себе си, да се държим като хората, които сме опознали, че сме, то той много лесно ни дава тази приповдигнатост да го направим. Затова хора, бъдете себе си, не се срамувайте да покажете кои сте, какво правите. И нали аз може би трябва да последвам собствения си съвет, както бях постнала едно стори съвсем скоро. Другият аспект, който се случва в този ден е отново и също така в фиксираните знаци. Значи Оран се връща в Телец, Венера прави квадратура с Плутон, което какво означава, че 7, 8, 9 ноември могат да бъдат доста по-наситени за хората с точки и планети в фиксирания кръст. Наблюдавайте, следете и вижте. Казахме, нали, за първите градуси на подвижните, но сега ще говорим за първите градуси на фиксирания кръст, защото Венера е в първия градус на Скорпиона, Плутон е в първия градус на Водолей. И най-обичайно тези квадратури са свързани с страшно много емоционална драма. Тук има изливане на сърцето, тегавина, която трябва да се изговори, теми свързани с депресия и с самосъжаление понякога и с неготовност да свършим някаква емоционална, интелектуална, духовна работа, която изведнъж ни сблъсква с човек, който просто ни поставя нашите страхове ребром и ние трябва да се борим с тях. Знаете, че Венера и Плутон за мен са и сексуални скандали, и сексуални престъпления, и проблеми въобще свързани с пол, дискриминация и нарушение на права. И това нали го казваме, защото Венера все пак е в изгнание. От друга страна може да бъде точно обратното. Хора, които се борят срещу тези трудни теми, изведнъж да имат сблъсък с власти, сблъсък с мафия, с хора, които контролират слоеве от обществото, опитващи се да скрият даден сегмент от информацията или документи или каквото и да е друго. Плутонов венерините аспекти, особено квадратури и опозиции, са и най-драматичните за нашите лични взаимоотношения и разговори. Там може да има усещане за ранимост, как да сме по-открити, как да споделим, че нещо много ни е наранило или че нещо толкова ни е зарадвало, обаче примерно ние сме пънове и не можем да го покажем. Супер силна възможност да споделим с близки, с роднини или с хората, които представляват за нас тази венерина свързаност. Къде и какво ни натиска бутоните, как можем да променим нещата, как можем да си говорим така, че никой да не използва слабостите на другия за зловредни цели или за собствена облага. В този случай дали можем да намерим някакъв вид съдружие. И в личните ни карти, разбира се, това може да бъде разговор с интимен партньор, може да бъде разговор с приятел, майка, баща, баба, дядо, близки сестри, роднини, други или артисти, или жени, които са ни водачи на артистични проекти и така нататък. И в този момент да имаме някакъв сблъсък, нали, с тях, да имаме някакъв разговор, който аз правя това, пък ти правиш онова и изведнъж аз не се чувствам оценен и видян и разбран, или кой поема повече количество работа, или аз в момента не се чувствам добре. Можеш ли ти да поемеш този ангажимент, за да мога да се възстановя, ако някой е болен или в някакъв дискомфорт, емоционален, физически и така. Та, има напрежение в този ден, имаме напрежение и заради смяната на знак на Оран и тези неща са доста разтърсващи. Те даже може да следват и едно от друго, тъй като все пак фиксирания кръст има много общо едно между друго. Или Оран влиза наобратно, разтърсва някакви неща и изведнъж Венера казва, добре, аз не мога повече това да го стискам, трябва да го кажа, трябва да го проявя. Скорпиона е ням знак, тъй като е воден, така че говоренето може да излиза и със страшна клизма или да изпитваме болка, буквално физическа, от трудността да споделим тази цяла информация.
цяла обща усещането, влиянието, преживяванията, които някой ни е дал. От друга страна, хора, които, примерно, ако се прибирате вечер по тъмно сами, този аспект е аспект, с който трябва да внимаваме. Не си говорим с непознати, не си даваме личните данни, не дигаме телефона на непознати, като ходим на някакви публични места, където трябва да си даваме личните данни, внимаваме малко повече на кой какво споделяме, как споделяме, крием си пин кода, защото това също е сложна конфигурация и има рискове за нашата идентичност, емоционалното ни състояние, външния ни вид, нали, Венера и затова отговаря за нашите ценности, за бижутата ни, за парите ни, за картини, които носим. Някой може буквално да му се щупи нещо, което му е супер ценно в къщата и това да бъде проявлението, нали, на този аспект. Разбира се, хората, които имат управител на годината Венера, този аспект ще бъде много по-важен. Хора с активен дом Скорпион или пък хора, които имат активен първи или четвърти, извинявам се, четвърти или десети дом в картите, тъй като това е квадратура и първи с четвърти, първи, десети правят тази квадратура в нашите карти и затова аспектите на небето, които са квадратури, са по-осезаеми за хората с тези активни домове. Четвърти, десети. Така, сега много интересно, че съвсем скоро на Венера и предстои да влезе в невидимост. Сега, все още е видима, но тя е на по-малко от 15 градуса, което в елинистичната астрология вече се смята за подлъчите. Нали? Изгарянето става, когато се приближи на 8 градуса от Слънцето, но вече сме под лъчите. Вече сме в този, нали, диапазон, в който на нея тя е по-бърза от Слънцето в момента. Предстои да измине градусите в Скорпион и Стрелец много близо до Слънцето и януари месец ще съвпадне с него в Козирог. Това е следващия техен съвпад и не просто той няма да е съвсем обичаен. Напротив, в деня, в който Венера съвпада с Слънцето, в съвпад с тях ще бъде и Марс. И това е нещо, за което да си мислите от сега, тъй като в момента, в който тя се скрие, дойде момента на нейния съвпад и после тръгне още по-бързо да изпреварва Слънцето и да изгрява, тя сменя фази. Или сега те първа навлизаме в нейния период на невидимост и той ще продължи поне следващите 5 месеца, някъде 4-5 месеца, да кажем ноември, декември, януари. Може би февруари ще стане първото така наблюдение. Така че, добре, айде не 5-6, 3 месеца на максимална невидимост, която и предстоят тя да бъде в тази си фаза на изгряваща сутрешна звезда, но невидима. И след това, след като премине техния съвпад, тя ще изпревари Слънцето и ще стане вечерна звезда. А вие знаете, много често си говорим за нейните фази също, особено с ретроградностите, които тя имаше сега на пролет в знака на Овена и тогава стана зорница или сутрешна звезда. Тя преминава от фазата на аз ще се боря, аз съм супер активна. Нещо, което споделихме също така и за протестите. Колко много хора, колко много жени се включиха в страшно много каузи, в Global Sumut флотила, във всякакви протести, колко много жени пострадаха и бяха уприличени на борци и на герои в конфликтни райони в света. Колко много жени излязаха и защитаваха тази жена, която беше изнасилвана от много мъже във Франция, какво дело спечели. Тя репрезентира толкова много други жени, които са пострадали от домашно насилие под някаква форма. Така че тези казуси бяха тази битка, този първи фронт. В момента, в който Венера стане вечерница или след нейния съвпад с Слънцето през януари месец, тя преминава в фаза на вечерна звезда. Или там е the healing nature, там е природата, в която тя се грижи, тя обгрижва, тя лекува. Само го казвам от сега да го имате предвид, защото в момента, в който тя се скрие, бъде изгорена вече от лъчите, говорим за една духовна трансформация на тези образи. Дали за нас самите, дали нашата вътрешна борбена същност, за нашите права, свободи и ангажименти. Тази фаза от март до сега, която Венера имаше, предстои да премине през този алхимичен процес, да влезе в подземното царство, там да бъде посрещната от Хадес и да остави цялото си бойно снаряжение още на портите, да се лишава от на всяка следваща стъпка от своя бижу, от своята корона или от всичките си то не само атрибути, за да може напълно да премине през това прераждане и след това да се окичи с тях по друга форма. Следващия аспект, за който ще си говорим е на 9 ноември и това е ето този тук мъничък мушмурок. Меркурий става ретрограден.
Ето го неговото С, stationary. Той вече е стационарен в 6 градус на знака на Стрелеца. Ще стане ретрограден там и ще бъде ретрограден до 29 ноември, като той ще премине в Скорпион на заден ход на 19. Ще се движи там до 20 градус на Скорпиона и на 29 става директен и тръгва обратно по същия път. От 20 градус на Скорпиона, показвам ви го тук на картата, който само ме слуша, 20 градус на Скорпиона, движи се наобратно и пак директен, стига до този 6 градус. Значи това напред-назад го прави от 20 градус на Скорпиона до 6 градус на Стрелеца е зоната на неговата ретроградност или мястото, което Меркурий транзитира 3 пъти. И този диапазон е и диапазона, в който той ще направи по няколко пъти едни и същи аспекти. Една и съща опозиция с Уран, едни и същи тригони и с Сатурн, и с Юпитер. Ние ще си говорим с тях като дойдат, просто да си представите цялата картинка. Шестия градус на Стрелеца и на подвижните знаци е горещата точка. Хората, които имат планети, точки, асценденти, медиум цели, лотове, на жребиите, южни, северни възли в 5, 6, 7 градус на Стрелеца ще бъдат наистина много по-динамично засегнати. Хора с активен знак Стрелец или хора с Меркурий, управител на годината. Погледнете си вашите карти, на който съм правила лична консултация. Той знае колко му е динамична годината, как Меркурий рамкира някакви необичайни обстоятелства и смяна на посока. И ние всеки път си говорим какво прави една планета, когато ще стане ретроградна. Ревизира нещо, тръгва наобратно, минава по същия път и казва, тук трябва да довърша още някакви неща. Какво довършва Меркурий? Планове, проекти, имейли, консултации, докторантури, ремонти, коли, автомобили, компютри, разговори за телефони, за приложения и за не знам си какви други кодирания, които предстоят, доставки, всякакъв вид търговия и комуникация с подизпълнители, изпълнители, бизнес партньорства и така нататък. А знака на Стрелеца, знаете, че както си говорихме и по-рано с навлизането на Марс в Стрелец, това е знака на учители, и на религия, и на пътувания, и на едно мащабно вдъхновение, но е и огнен знак, който носи все пак този пожар, тази горещина, тази нестихваща енергия. В хората, които са от 2020 в бюлетина, знаят, че когато си говорим за Стрелеца, често съм го сравнявала с пожари, защото отново ще спомена Кели Съртис. Тя, както казах, е австралийка и тя ни показваше картинки някой път, обяснявайки за знаците какво вика е подвижния огън. Аз сега ще ви кажа, аз съм от Австралия. Почне ли пожар в Австралия, това няма спиране в сезона на пожарите. Защото това е толкова бърза и динамична конструкция, нали все едно. Енергията се движи и обхваща, много бързо възпламенява. И много ми хареса това нейно сравнение, защото много виждам в стрелците това първично разпалване и желанието веднага да хванеш други и да го разпалиш и него. Това може да има много алтруистични основания или мотивация, може и да бъде изцяло корумпирано. И защо смятам, че трябва да обърнем внимание на трудността на корупцията и на манипулацията? Защото Марс също е при Меркурий и те ще направят още един съвпад сега. Това е втория им. Предния им беше в 20 градус на Скорпиона, когато откраднаха от Лувъра тези ценни неща. И какво си казахме там? Меркурий приема функциите на планетите, с които другарува. А той в момента за пореден път е с Марс. И това другарство не е особено приятно. А ние вече знаем, че Марс в Стрелец е доста по-буен, доста по-явен. Какво може да се случи, когато Меркурий е в един и същи знак с Марс и им предстои отново да съвпаднат, а Меркурий ще бъде ретрограден? Изглежда ми като нещо много взривоопасно, пожароопасно, твърде неконтролируемо. И си говорим напоследък как една новина, която слушах, САЩ започват някаква невероятно скъпа програма за ядрени изследвания. Нали, ядрени изследвания, какво значи сега? Дали кой с какво се е съгласил на международно ниво? Какви са им уговорките за прекратяване на на производство на ядрени оръжия? Кой обвиняват за това? Кои места ще бъдат прегледани за ядрено оръжие? Много често огнените знаци са свързани с горещи и сухи места. Иран до някаква степен има райони, които се управляват от Стрелеца. Индия, Пакистан също, освен нали, Овен, Скорпион, които пък са
нали, по друга линия в по-северните им райони, но въпреки това, зони, в които може да има напрежение. Хората с активен знак Стрелец, Меркурий управител на годината или Марс управител на годината, за вас това е, нали, особено важно. Или ако имате планети там, аз имам три, дано да оцелеем, дето се казва. Слава Богу, нито Меркурий, нито Марс ме е управител на годината, но все пак така. Има си различни индикации, но Стрелец ми е, да, важно място. Ще споделям. Чата е отворен, дето се казва, само да имам достъп, Господ да ни пази и да можем да си споделяме смешки и куриозни ситуации от тези транзити. За неговата ретроградност. Хора, които започват нещо в зародиша на ретроградността, трябва да са готови да го преработят няколко пъти. Ако обаче вие планирате нещо, което сте направили наченки за него в предните месеци, то сега е подходящ момент да го задълбочите, да го финиширате, да видите как работят хората по този проект, който сте активирали. Дали ще бъде на работа, дали ще бъде личен проект, няма значение. Ретроградностите са супер подходящи за задълбочаване и за това да си дадем ние една равносметка. Какво ни се е случило, как искаме да го направим, какво може да бъде подобрено, как тече комуникацията, използвам ли аз правилния куриер за доставка на магическата талисманна материя, мога ли да включа още някой куриер в линка си и така нататък. Трябва ли да говоря, за да питам с сегашния куриер, който имам договор, дали трябва да го сменя или имам ли право да добавям други функции, ако работя вече с един куриер. Така че да, тези въпроси, примерно, нали, казвам, защото за мен трети дом е комуникация, ежедневни ангажименти, там където извършвам аз, нали, търговия, пратки и така нататък, може това да се окаже нещо, с което ще се занимавам в този период. Или пък ще създавам съдържание повече. Казвам си го отново и се надявам това да е истината, въпреки че не може да се оплачете. Няколко рила за 2 седмици, 2 рила за 2 седмици, мисля, че убих рибата, така че да. Така, спирайки в тази точка, знаем, че той тръгва назад през термите на Юпитер в знака на Стрелеца и ревизира всички тези неща, които от края на октомври, даже от средата на октомври, са се активирали през меркуриевите теми. През комуникацията, през общуването, през поделянето, през ръчния ни труд, даже през делките, които сме случили, документите, имейлите, които сме изпратили, всичко, което сме написали, много вероятно да бъде преразгледано в този диапазон. Внимавате с на кой пращате SMS-и, на кой се обаждате, имейла има ли атачмент, синята зона дали сте... Защото предния път това ми се случи буквално, хора. Аз пращам SMS и идват те и ми слагат скоба и аз им показвам SMS-а. Викам, не, аз съм пратила, не ми слагайте скоба. Те ми казват, ама това е номер на друга кола. Аз съм пратила SMS с номера на колата на свекър ми. Неговия номер, на неговата кола. И така. Mercury Retrograde Astrology Good. Следващия ден, за който си говорим, е този път прескачаме няколко дни и от 8 отиваме на 11 ноември, деня в който Юпитер става ретрограден. Сега, това, знаете, е по-мащабно събитие. Той е в 25 градус вече повече от 7 дни. Така че плюс-минус по една седмица преди 11 ноември, след 11 ноември Юпитер става стационарен. Разбира се, 11 деня, в който той официално леко ще започне да се движи назад, но ние трябва да го имаме предвид. Всяка планета, която става ретроградна, събира фокуса върху себе си. Както Меркурий събира фокуса върху телефоните и компютрите и асансьора и тока и интернета, така Юпитер събира неговите си теми. Убеждения, вярвания, религия, знания, които ние трупаме, обединения, които правим, позитивизъм и оптимизъм, даже който имаме. Възможно ли е в този момент ние да имаме някакси спад на вдъхновението да трупаме знания и да учим? Или напротив, това да ни помогне да се вглъбим още повече, тъй като доста подходящо през ноември в зимния период, изведнъж той ретроградира и ние казваме, аз искам да изслушам всички тези лекции, на които съм била до сега, тези курсове, още един преглед да им направя, защото това страшно ме вълнува. За мен е рак е 10-ти дом. Искам ли да преслушам и да препрочита още нещо, което ми е много важно, или да задълбоча търсене в конкретна тема, за да мога да произведа въпросната курсова работа, която ще имам за курса с Остин. Нали, всеки си рефлектира над себе си, но Юпитер е планета на обединение, оптимизъм, щедрост, дарителство, възможности, убеждения, вътрешната философия за живота, религиозни и духовни вярвания. Всички тези неща
В следващия период, в който Юпитер ще бъде ретрограден, ние можем да наблюдаваме как те биват ревизирани. И да ви кажа, имах един случай, който ми направи много голямо впечатление. Не аз, разказвала съм ви за Адам Еленбас, който също е традиционен астролог и има много интересен YouTube канал, който иска може да слуша и негови прогнози. Прави готини интервюта. Неговата съпруга е хербалист. Правят някой път билкар, нали? Двамата доста готини комбинативни видеа за различни пълнолуния, новолуния и растения, които може да се използват в времето на пълнолунието и новолунието. Ох, ние с Галето това от много време искаме да го направим. Просто трябва време. Трябва това да ни е основното занимание и да можем да влагаме в тези създаването на такъв вид ресурси малко повече енергия наистина и внимание, но и това предстои. Сега, тази ретроградност за Юпитер ще приключи на 11 март. Той става ретрограден в 15 градус, става директен в 15 градус на Рака около 11 март 26-та. И на нас ни предстоят ноември, декември, януари, март. 4 месеца Юпитер да бъде ретрограден, така че behold, градусите между 15 и 25 ще бъдат доста стабилно преразгледани. Аз само искам да погледна кога беше той в 15 градус последно. А, края на август. Значи, какво означава това? Че всичко започнало в края на август 25-та година и до момента ще бъде темата, сферата на Юпитер в Рак, която той ще ревизира. Или тази зона от вашите карти, която обхваща 15 и 25 градус на Рака и период от края на август 25 до 11 ноември 25 предстои да премине през Юпитерова ревизия. Хората с активен управител на годината Юпитер, което означава, че трябва или Риби, или Стрелец, да е знака, който управлява вашата година, или с активен знак Рак, тъй като той се намира там, ще бъдат най-силно засегнати от тази му ретроградност. Особено не даже целият период, а по-скоро фокусните точки. Стационарна ретроградност, стационарна директност. Около 11 ноември, около 11 марта. Обръщайте внимание, защото за вас това е много важна смяна на голяма посока в живота. Дали това ще бъде местоживеене, дали това ще бъде кариера, дали това ще бъде работни предложения, дали ще бъде обучения, които вие карате, начин по който преподавате. Те първо ви предстои да изпитвате студенти, ако вие сте преподаватели, или пък да върнете обратно знания към общността, след като вие сте ги получили по някакъв начин. Да започнете да пишете много важен документ или файлове, които после от март месец нататък да бъдат предоставени на общности, на хора, на групи, на обединения, на доброволчески организации и така нататък. Да, това е ключов период. И разбира се, тази ретроградност означава, че планетите, които ще направят аспекти с Юпитер те първа, нали, един от тях ще бъде ретроградния Меркурий, той вече ще ги направи Меркурий с един ретрограден Юпитер. И също нещо важи за тази тук динамика между Сатурн и Юпитер. Нещата, които се случваха до момента, от 1 септември, когато Сатурн се върна в Риби, до 11 ноември, особено политически, особено философски, особено на ниво икономика, геополитика, тръгват назад и започват да бъдат преразглеждани. Това дали ще бъде документиране на агресивни геноцидални действия, дали ще бъде документиране на политически битки и анализи, дали ще бъде ревизиране на изборни резултати, защото в много държави в Европа има и избори. Ето, примерно Нидерландия днеска, 30 октомври, избраха центристко правителство, а не крайно екстремистко. Така че това са важни неща за икономиката и политиката в света. Те оказват роля на цели народи и да, може в личните ни карти да не го усетим така, може да е твърде тихо и невидимо, за да може да го анализираме в момента на случването, да ни отнемем една година, за да си кажем, боже, тази ретроградност на Юпитер ми беше толкова важна професионално или лично. Но в световен мащаб тези месеци до март месец, включително до момента, в който и нали, Сатурн излезе от Риби и премине в Овен 14 февруари 26-та, това е момента, в който големите политически и икономически събития се спират и започва нов вид конфигуриране. Дали това означава големите сили да се конфигурират с новите правителства? Най-вероятно. Но това са нещата от живота, мили хора.
Хората с точки и планети в 25-я градус на кардиналните знаци може да го усетят също доста по-силно от останалите.